Всъщност в училище не ни учат как да сме адаптивни. Не ни учат как да не се страхуваме от промяната. Не ни учат на основните неща, които един човек има нужда, за да може да успее да се реализира. Това е като този, който копаял на полето. И той си копая човека, нали, с мотиката. И идва един човек и му казва: виж, тук има една нова технология. Нарича се трактор. Да. Тя копае много бързо, много ефективно и тепърва навлиза. Остави тая мотика, ела да видиш, да видим какви възможности има в това нещо. Можеш ли да се научиш да го управляваш? Да направим някакъв бизнес от това нещо. Това има страхотна стойност. И той казал: ти луд ли си? Нямам никакво време, трябва да копая. И след 10 години ги събрал шефа, им казал: сега, но за съжаление трябва да уволня всички, които копаете с мотика, и да оставя само един, който може да управлява трактор. Той един, който може да управлява трактор, е този, който винаги първи иска да усвои новите технологии и промяната. Това е нещо, което трябва да учат според мен децата в училище. Не да зубрят наизуст стихотворения. Дори в момента не ти развива и абсолютно никакви умения. Аз също освен съм за добрата умения. памет, да. евентуално. Да. И за какво ми е тази памет да помня някаква си историческа дата? Така аз не мисля моя син да го карам да учи повече от гимназия. Мисля, че има абсолютно никакъв смисъл. Защото той спокойно може на 15 на 16 години да стартира първия си бизнес, до 18 да фалира от 2 бизнеса и на 19 вече да има нещо успешно.